Plus click to cancel all constructions. Grunți. Pa cancel. Haide, eu să recordăm. Haide. Măcar ce mai sram da șervam после. И в чу рекорд, бе, аре. Добре, пазвам, бе. Пазвам. Са, Хитлер is fucking mad at you. Yeah, your superiority. Ще си разплета чорапите за Хитлер. Non-aggression Russian Empire. На. Тут се си тут... No fight up. Добре, не мога да инвейд на Крит и това е. Не знам. It's okay, baby. Това се записва каста. Именно. Мен не ме е срам от нищо. Просто така. Do it, каста. Добре, що му руснаците... Ох, колко са много германците. Лили. Колко са германците. Улили, майко. Улили. Въй. О, аз няма командир, бе. Петре Думитреско. Те е командири, брате. Йо да мен, Петре. Сега руснаците ме къкнат. Тъй като Бесарабия руснак си ги взе, аз ще си махна хората там. Предлагам и ти да го направиш. Ми то аз... Нямам хората. Имам 1, 2, 3, 4, айде. Двама ще махна. Ме се случва на това островче там от хвърт. Праци парт там. Град четворка бъдат. Добре, аз ще прата двама юнита в Атина. Междувременно Франция взима от Италия в Африка. Което е... Ако ги занимава, е окей. А, Испания ми кенсъл на Халендлиса. Германците искат non-aggression. Да бе, кажи им не. Да искат. Казвам им не. Дали ме хейти? Не, 100-100. Много се обичаме. 100-100. О, на плюс support equipment съм. GG boys. Добре, значи... Holy shit. Португалците колко много неща ми дадох. Те ти дават и на тебе ли? Какво им иска? Готов е justification. Чак. Няма чакай, почна войната. Тя войната не е така. Войната не чака врато. Те по-лоша какво са казали, чакай. Къща. Айде. Кажи кога цъкна бутончето. За ultimate cocaning. На плюс 60%. Майко мило. О! Пуснах ги. Каче. Не радвам се за теб. Да. Югославия на рекламейшн в Истрия. Боже! Нига don't play. Окей, има едно танкче в Албания, но той е няма. Йоу! Аз си натиснах работите там. В Словакия ще ги чакам да ме нападнат и това е. Аз нападам италианците. Да ти помогна ли за Виена? Или ти ще спаш? Ами аз отивам директно от нататъка, така че... Пазвам! Айде! Са само червено! Бой! Секс! О! О! Бейби! Кастъл не се надави. Too late, вика. Не отивайте да там, Не. О, аз не съм... Ние не сме обявили на Словакия. What the fuck? Тя не е джойнала още. Тя не е джойнала, да. Бах ти шанерите. Да. Те са казали, не дей. Не можеш да минеш през Словакия. Аз съм къща. Ако те не би ме казал, али двете войната, те са... Аз по-ху. Е са. Нямаш проблеми. Оп, обаче местят... Тъпото е, че по едно време ще се джойнат. Да.
Това е така. Да, малко чакате. Кастел винаги го чака. Една секунда, трябва да си сложа факторите. Откъде ги получих тия факторите? Аз защото си върнах Истрия, отразна на Истрия, Сплит. Сплит. Получих 20 факторите, е така. Е така. Сеш? GG. Stay free. Брат, толкова са гъга тия. Само че нямам ресурси. Какво ми трябва? How do you feel, Herr Adolf? Румънците още харесват Германия на плюс 82. Хермарио. Хермарио, да. Извинявам се. Това ще го поднеме в YouTube после и... Към да ни банна. То не ни банат, ма няма спечелен. Успех. Да, ще спрят да ни монетайзват. Окей, я пускам. В тъпите словаци, брат, това много пребава нещата. Он е Манчуко. Манчуко. Ждите, да, имат много юнити. Аз настъпвам заедно с тебе, да знаеш. Mm-hmm. Ние па решихме точно през зимата да правим война. Ами точно така. Тогава е най-слаб Хитлер. В Африка е студено там, тъй че... Аз съм окей. Добре, словаците, какво си мислят, бе? То са... What are you thinking? Не може да ти имови война. В смисъл, все си Хитлер не го е мислил толкова време. Много си момент. Оф, да нам падна ли по-уша? Оф, но те не са ми били война. Словаците няма да от смене. Фак. Добре, мисля, че прекалено много нападам. Трябва да се успокоя малко. Оп, да, почнахме да губим малко. При Италия, не дай да... Ами аз взех Истрия, но това се радвам. GG boys. Добре, наистина... Албания, че този испанец се взима за тебе. Да, взел съм Албания, няма проблеми. Ти как се справяш, Ричо? Не мога погледна. Аз съм лесен, брат. Си гъгъл. О, ние взехме това в Турция, ево от. О, аз съм имал ние в Турция, да, верно. Ще ти хелпна. Да, дойдоха германците с яката армия. Не е на добре. Не са дошли. Дошли са. 11 не. Такова имат тук. Не. Да. Това не е шега. Да. Защото? Знам, че и другите момчета нямат баски на лалета. Няма твоите... Шит! Така е, да. Това не е текста, ама... Просто много юнити се появиха на едно място. И това не ми хареса. Добре, сега го снака, ако не почне да ги обръща, не знам. Mm-hmm. То не, че германецът е пратил много юнити за нас, да, ама... Е, 40 е пратил май. 30 и нещо със сигурност. Швейцария да реши ми даде някакви обрешения. Да, не. Швейцарски нощчета за всички. Да. Пак нещо. Жито? Още сме живи. Да. На колко са капитулирали тия маняци? Кои? Италианците ли? Германците са на 13%. О май гад. Е, това е заради Виена, сигурно. Да. Ама червено. Е, да, защото пушваме много това. Емосивно кастъл нападат, да. Агресивно. Давай, Кастро, можеш. Само не нападай където губиш. Ако трябва да защитавай от време на време. Нападаш където печелиш.
Иначе не. Е. А тия, дето си ги пратил напред, да Те... блицкригнат, те ще умрат. Те Сега ти са... казвам. Те не Сега бяха ти за казвам. блицкрик, ама... Ако продължат напред, ще умрат. Така че по-добре ги връщай, докато можеш. Или да бутнат към Бърно. Деба, той има много планинари. Планинар щит. Да. Седнала не върх. Бе, ти си пазиш Атина, ти ми ще ги махна там. О, Ивчо рейп в Африка! Ивчо, The Desert Fox му го наричат. Каква Африка, бе? Това е Азия там, моля ти се. Сета. Ти мал бъркваш тъй. Ивчо е The Desert Fox. Пак е Desert, вече. Дезерт игъла. О, кучвам, кучвам. Те си изпуснаха тук юнитите. Сега влизам. Междувременно United Kingdom си стоят... О, не, излъгах. Франция за Брест. Браво. О, the invasion of Normandy. Я wish. Да, я там са ни юнити нападаш. Спри ги малко така си починат. Къде нападам? Ми до Бърно някъде. На юг от Бърно, да. Малко си почини там. Защото... О, момчето имам радари. Най-добре. Шит, имат танкове. Много тежки при това. Та-ра-ра-та. О, не! Не, Бритиш Малая. Кой ги превзе? Сиам, брато. Сиам си няма друга работа. Никой не си е казал fucking Сиам, бро. О, това са ми зелените юнити. Ей. Let's go. Лемейо. Лемайо. Летачих Словакия в момента. Съм сложил 23 юнита заради нея на граните. Които не ги ползвам. Просто... Бах ти стратегията, човек. Викси, can't lose if you don't join the war. А те мога да... Те ще ми дадат military access, ако поискам. Мхм. Къкнати са, къкнати са. Значи какво, не може да строиш фортове, където се бият в момента или... Да, да. Да. Е, иначе е гъгъизи. Добре, в Австрия строя радар, за да виждаме какво става. Fuck, this is tense. О, защо тия не са влезли в войната? Словакия? Да. What are you doing? Аре, бе! Плиз! I beg of you. Не мога всички около вас да се бият. И те са някак... А! Да, смисъл, толкова по-лесно щеше да е. Добре, виж, че... Той, какво е това? Близък, какво значи близък? Не мога пушнем повече. Ще сме на веденеш на всички. Брат, това да беше. Много трудно се кучва вече. Колко жертви имат руснаците? 750 хиляди. I did good. Защото словаците не се бият с руснаците също. Еба си пуситата. Но също нас Хитлер е загубил 17 000, Италия 50 000. Гъга. Не ме ги къкваме малко, мама. Добре. Не, нападай. Сега сме окей, окей. Добре, чудо се. Добре, щом не е нападнал дори руснаците, значи словаците няма да бакстабнат.
сейваме тук. Е така. Севни го с друго име, нали? Словакия. Това са много бакстат. Може би заради нона грешена, да. Не знам. Много странно работят нона грешените тук. А ние не си имаме нона грешен с тях. Да. That is right. Не разбирам, брата. Не знам. Ще си вгледна радарите. Така, добре, юнитите от Словакия ги изнасям. Да знаеш. Мене ма и страх. И са бам, ето. Айде, айде. Ивче, как си ти? Как си вече, ти? Вече те опъват долу. Някак. Как си ти? С едно и също правя. О, шкучна, шкучна.